Знаете ли кой е смелият водач, изправил се срещу могъщата Византия през 11 век? През 340 години Петър Делян, претендент за българския престол и внук на цар Самуил, предизвиква едно от най-значимите въстания в българската история. Времето е тежко. България е под византийско владичество, а народът търси спасение от гнета, тежките данъци и насилствената асимилация. Делян повежда българите в борба за свобода, обявявайки се за цар в Белград, символично възраждайки надеждите за възстановяване на българската държава. Въстанието бързо набира сили и обхваща големи територии, от Белград през Скопие до Охрид, като събира хиляди въстаници, готови да се борят за независимост. Въпреки първоначалните успехи, вътрешни разногласия и предателство от страна на Алусиян, който се опитва да свали Делян, отслабват движението. Византийците използват хитрост и военна сила, за да потушат въстанието. Петър Делян е заловен, ослепен и затворен, а мечтата за свободна България отново е отложена. Въпреки това, героизмът и саможертвата на Делян остават живи в българската памет като символ на непримиримия дух и стремеж към свобода, вдъхновявайки поколения българи да не забравят своята история и идентичност.